При изследване на слезка също съображение идват 4 основни физикални метода, но най-вече приложение намират палпацията и перкусията на слезката. При огледа в областта на ляво подребрие можем да установим евентуално изпъкване от налична спленомегалия. При палпация на слезката лекарът им от дясната страна на пациента, лявата ръка на изследващия е в областта на лявата гръдна половина, палпира се с дясната ръка при дълбоко вдишване и издишване на пациента. Вдишвайте, издишвайте, като при вдишване се стремим да палпираме ръба на слезката. Перкусията се извършва в дясно странично положение на пациента, като лявата ръка е зад врата. Перкутира се за определяне на перкуторната граница на слезката по средна акселарна линия от ясен белодробен тон до притъпление. След това перкусията продължава дистално до тимпаничен перкуторен тон. Тук е границата, долната граница. Ето и горната граница на слезката. След това се перкутира по хода на 10-то ребро, косо, от центъра на установеното притъпление в посока към корема до тимпаничен тон. И назад до ясен белодробен тон, при което определяме граници на спленалното притъпление. Нормално е между 9 и 11 ребро. Използва се аскултацията, при която при възпалителни процеси може да се установи периспленално триене.